Здравейте на всички и добре дошъл отново в моя влог канал. Много се радвам, че сте кликнали на мое видео. Днес ще ви представя един много красив клип, защото отново ще пътуваме и ще се радваме на ето този февруарски сняг. Почти март месец е, така че зимата се тръгва. Ще отидем ето до там, до планина Витоша. Може би я виждате зад блоковете. Знаете, че тя се намира супер близо до София и в никакъв случай не трябва да пропиляваме и този хубав уикенд. Така че аз сега тръгвам, ще пътуваме до там. Както знаете, може би аз не карам ски толкова често, така че отиваме само единствено на разходка, но ще бъде много красиво, чудесни гледки имам да ви представя. Ви ударете палец нагоре, пожелавам ви приятно гледане! Разбира се, ние ще отидем по най-екологичния начин до върха, леко чрез лифта. Трябва обаче да почакаме малко, тъй като е събота и всеки желая да се възползва от хубавото време. Става изключително бързо минаването на тази опашка, а вие сами можете да видите колко сложна машина е това кабинковия лифт. Виждате, че е доста сложна машина, така че трябва да бъдем благодарни, че е прокаран. Как ще видите, повечето от кадрите ще бъдат или ето така назад, или малко по-встрани от мен, тъй като в нашата кабинка имаше други хора и не беше уместно да ги карам да се мърдат, за да мога аз специално да снимам. Все пак ще видите сами, че планината си е планина, красива е откъдето и да я гледате. Друга хубава черта на това да пътувате с лифт е, че можете да видите доста повече места по самата планина, като например ето тази огромна писта. Тя започва чак отгоре, вие ще видите, когато минем през върха и разбира се чак тук долу стига. Мисля, че е над километър и нещо, може би и два, така че ето ние вече пристигнахме. Не отнема много време, около 25-30 минутки. Сега ще можем на спокойствие да се насладим на всичко. Ще се опитаме обаче, както ви казах, да не се пречкаме много на скиорите, тъй като те дошли да си карат ски, а ние на спокойствие ще се разхождаме и затова ще поемем в обратната посока, не към хижата Алеко, а нагоре към самата планина. И сега ще ви оставя с приятната музика и невероятно красивите гледки, които има пред нас. Тук само последно ще ви съобщя, че отясно са направили нещо като детска ски писта. Виждате, има малко влекче и обичайно там има деца със своите родители. Големите скиори ходят по големите писти, така че нека сега вече да се отдаваме на приятните емоции в планината. Ето това пред нас са Витошките морени. Те са едни огромни камъни, на които вие може да поседнете за почивка. Даже сега, когато има сняг върху тях, отново са много красиви. Има някои много огромни, върху които можете цял пикник да направите. Така че ние сега ще ги отминем и гледате назад всъщност каква е нашата гледка. Тя е доста красива с още един от високите върхове, но ние продължаваме напред. Нямаме крайна точка. В един момент ще те завъртим, когато посвърши тази пътечка, но виждате, че тук е всичко равно и е много по-приятно, отколкото по високите писти. Тръгнахме надолу и както чухте сменихме и леко музичката. Това трябва да ви предвестява,
че имаме още малко да походим и ще е време за почивка. Искам обаче да ви покажа ето това специално местенце. Виждате тук едно съвсем малко котелче все едно. В него аз като по-малък обичах да влизам и имам няколко хубави снимки там, така че може би и вие сте го виждали, ако сте ходили по тази пътека на Алеко. Тя е близо до самия върх, но е много-много спокойна и е като цяло много приятна. Ние на ето тези малки масички спряхме само за няколко минутки, хапнахме по нещо, подкрепихме се и сега продължаваме надолу, защото може да видите, че имаме още малко път да извървим, но хубавите неща не приключват до тук, така че останете до края. Ако вие се чудите каква точно разходка направихме, сега ще ви обясня съвсем набързо. Тръгнахме от обратната страна на хижата Алеко, нагоре в планината. Изкачихме се може би около 100-200 метра, при което завихме и се върнахме по обратното пътче. На едно и също място ще се окажем само след мъничко. Ето това е едно много красиво мостче, което е направено точно до най-големия склон с тези морени. Там аз забелязах, че имаше и една горска аптечка, която между другото беше доста богато заредена. Имаше всичко за първа помощ, което може да ви потрябва. Виждате и мощето в момента, то също е цялото в сняг, но е много-много красиво и е сигурно, така че можете да минете без проблем. Ето ги морените нагоре. Ние всъщност бяхме около, както ви казах, 100 метра над това място. Това е поглед и надолу. Сега ние се връщаме и ще тръгнем по обратната страна, точно към ски пистите. Както видяхте, преминахме през хижата Алеко и сега се отправяме по обратната пътека на онази, която вървяхме преди малко. Сега заедно с много скиори и хора с шейни ще ходим в тази посока. Няма да бъде прекалено дълго този път, тъй като тук, както ви казах, е за сериозни спортисти, а такива туристи като нас предимно предпочитат другата пътека. Ние обаче сме малко по-сериозни, извървяхме едната и сега ще се върнем и по другата. Ето тук се стига до онази огромна писта, която видяхте докато бяхме с лифта, така че сега ние ще минем набързо през нея, тъй като много хора се спускат и ще продължим още малко нататък. Пожелавам ви отново приятно гледане и слушане на релаксиращата музичка. Та така, по този начин ще завърши нашата обиколка из планина Витоша. Избира се, ние ходим по по-туристическите места, няма да тръгнем по неизследвани пътеки и така нататък. Надявам се влогът да ви е харесал. Ние сега ще трябва да изчакаме още мъничко, за да влезем в кабинковия лифт. И след това отново се връщаме в София. Мисля, че денят беше оползотворен напълно. Нагледахме се на красоти. Аз направих един доста стойностен влог. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, може да ударите палец нагоре. А сега отново да тръгваме наобратно към София.
Току-що се върнахме от война Витоша и сме отново в нашия апартамент. Както виждате, сега ще завършим влога, но преди това искам да ви представя нещо друго. Какво имаме ново в нашата къща? Ами ето тук в коридорите, ето и натам има, сме сложили нови тапети. Както виждате, те са като истински тухли, но разбира се, спокойно не са. Само лепенка е и изглежда доста реалистично всъщност. На мен доста ми допада, така че ето това е, виждате. По този начин вече изглежда нашата къща и наистина изглежда приятно. Ако този влог ви е харесал, може да оставите палец нагоре и да се абонирате за всякакви бъдещи видеа. Няма да ви разочаровам, така че благодаря за гледането. Ще се видим в следващия влог.